Тронната крепост, или на румънски Кататея де Скаун, е средновековна крепост на територията на съвременна Румъния в град Сучава. Служила е за резиденция до 1572 година и място за коронация на молдавските господари. Крепостта била построена в края на 14 век от молдавския господар Петър I Мушат и през 15 век е съществено укрепена от Стефан III Велики. Разрушена е през 17 век, а именно 1675 година по заповед на господар Димитрашки Кантакузина. Руините са включени в списъка на историческите паметници на окръг Сучава. В началото на 21 век от крепостта вече се провеждат реставрации, различни мероприятия, мултимедийни прожекции, най-различни фестивали. Сгънахме багажа и ще поемам към Молдова да видим как ще е по пътя. Фестивалчето добре беше, много народ, много мотори, румънски рок. Заслужаваше си 700-те километра от вчера. Сега полека-лека ще потегляме. Към границата. Тук големи хотели са ги настроили. Явно е тип туристическо място.
нашли Республика Молдова. С колегата. Караме голям ветрилник по пътя. Голям ветрилник. Добре. Това ли е ушени, дето... Не, това ли е ушени. И отиваме в Чимишлия. Там ще има някаква сбирка. Миналата година се запознахме късени местни мотористи. Абе, по-скоро за возията, не толкова за фестивала, ами да покараме малко в чужбина. Тук по център, че ако има някъде мол цел. Его! Ето го и мотосъбора в Чимишлия. Има си сцена, коли, мотори. Сега да видим кое е. Сега ще ги питаме. Та там сигурно. Здравствуйте, мальчики. Здравствуйте. Регистрация здесь, парковка там. Вон можете запарковаться, прийти ко мне на регистрацию, либо сейчас регистрироваться и дальше идти парковаться. Давайте оставим и потом вернемся к вам. А мы из... Точно вернетесь? А куда еще денемся? Хорошо, я вас жду. А мы из Болгарии, а где наши... А там болгары и есть еще другие? Еще раз. Болгары и есть еще другие туда? Да. Там. Да. Стоять. Как зовут? Николай. Беру для того, чтобы если вдруг произошел несчастный случай или еще что-нибудь, чтобы легче было найти чье это и все остальное. Это... Ты знаешь лучше. Ну, обезопасить. Отлично. Туда и туда. И туда. Пошли.
Все пе автобан, но уже для пруба из тех. А там. Лично я приведу приговор в действие.